Ето ги участничките. Ралица Колева в втори коридор. Първи най-вероятно ще остане празен. Жана Голай Ханаги в трети. Анита Стамова. Изабела Бобич, Джулия Блажиловска, Марина Ганева, Мария Найденова и Александра Березуцка. Само 8 състезателки ще наблюдаваме тук. Първи и десети коридор ще останат свободни. Няма промяна в регламента. Абсолютно същите упражнения, които правиха и участниците в 6-та серия. Сега ще видим от тях. И 15 ги хвърли на топка към Миша. Първи рунд ще бъде записан като отделен резултат. Така чухте от Борис Трендафилов, или ако не сте, ще повторя, че първия рунд, спринта, т.е. ще бъде записан отделно къде резултата, останалите вече рундове, които преодолеят, ще бъдат добавени към крайното класиране. Всичко е готово за старта на тази седма серия в елита при дамите RX. Начало. Първите 2-3 минути със сигурност ще бъдат най-интересните, тъй като всички тръгват на спринт. Усилието на колелото е невероятно. Виждате, Ралица Колева добре. Започна тук във втори коридор. Фели калории за всички момичета. Почти едновременно Аника Стамова в четвърти също започна добре. До нея обаче със сигурност гуконеция ще и бъде Изабела Бобич. Виждате и Ралица Кръстева, добре се справя и тя. Ралица Колева, простете. Почти едновременно всички започнаха и гремия тренажор и единствено изостава унгарката Зузина Гюлай Наги в трети, но и тя вече е на тренажора. Видим кой ще приключи първи с спринта. Ето Изабела Бобич първия се качва на лоста. Крособара. И набирания, които кодилата трябва да допрят. Стига до нивото на самия лост. До нея също добре се представя. Полекинята Юлия Блажиковска. Изабела Бойт повери с 4-5 повторения. Айде, публика, подирайте ги! До тях сега се присъединиха и нашите представителки Ралица Колева. Виждате я в момента на втори коридор и в четвърти Анита Стамова. Ето е Стамова с розовия потник. Една от любимката на феновете на кросфита тук. Приключи и тя. Но начало временното класиране са 5 и 6 коридор. Изабела Бобич и Джулия Лъжовска. Виждате ги двете. Приключиха вече с спринта. Стамова постепенно успя да навакса изоставането си. Вече за трета в... Доста сили е хвърлила. Сега се качва на колелото на Анита Стамова, но... Надявам се бързо да влезе отново в кондиция, тъй като съперничките и в 5 и 6 коридор. Ето това е Анита Стамова. По-намали темпото.
току-що пък финишира угарката Наги в трети коридор, доста поизцедила от силите си. Сега Ралица Колева на вашите екрани. Втори коридор. Добро темпо и за нея. Очаквам поне по 4 рунда да успеят да завъртят за контролното време от 18 минути. Слънцето все повече и повече огрява тук арената в морската градина, така че ще затруднява участниците в следващите серии. Сега следим полекинята Дъжиовска и Изабела Вович, които се пооткъсват напред. Пети и шести коридор. Само на вашите екрани. Глътка вода. Много се раздаде на спринта тя и сега трябва да почине малко. Същото прави и Ралица Колева и започва да се бори здраво с тази мъртва топка, да я премята през рамо. И тук си има правила, както вече разбрахте от Ирена Методиева. На виселката обаче Изабела Бобич с малък аванс пред полекинята Бажиовска. Битка за трета позиция са българките Ралица Колева и Анита Стамова, което се надявам сега да възстанови след гребният тренажер и да влезе в ритъм. Приключва вече и втората си серия. Изключително физически така, здравата Изабела Вович. Започва третия си рунд. Ето, както и чухте от Ирена Методиева, има право с цялата да вижи колелото само с крака. Отпуска ръцете си да починат, но пък по-бавно така ще избори необходимите калории, за да премине към следващото препятствие. В долното също се бори здрава битка. 8 и 9 коридор. 7 и 8, простете. Марина Ганева и Мария Найденова. От тях и Александра Березуцка, която също показва добро темпо. Сега обаче да ударим заслуженото на Ралица Колева, която изглежда доста изморена. Анита Стамова като че ли възвърна така първоначалния си ритъм. Виждате сега с лекота се справи и ще започне с тежката 30 кг топка. Също го прави в седми коридор сега. Мария Ганева. Добро изпълнение от страна на Анита Стамова. Не успя на една серия, докато Колева и виждате до нея унгарката Наги не спират с топката. Стамова също започна сега. Голяма е битката тук за, би казал, третата позиция. Стамова успя да излезе вече на нея. Добра втора серия за Анита Стамова. Но пък Изабела Бобич и Блажиовска са вече на гребния тренажер. Стамова
има достатъчно време за промяна в подреждането. Ралица Колева сега на вашите екрани. А Бобич отново е на лоста. Към нея сега ще се присъедини. Ето виждате, макар и в доста така вяло, към лоста се засилва и полекинята Блажиовска. Мария Найденова в 8-ми коридор също добро движение. Премина вече по-голямата част от тази серия. Ето е Анита Стамова. Продължава битката. Трета е до момента. Виждам, че много добре се справя на 8-ми коридор. Още една българска представителка. Марина Ганева също добре се движи. Така че много интересна серия. С изключение на Изабела Бобич, която се откъсна напред. Останалите са почти на едно ниво. По-голямата част от времето изтече. 11 минути минаха. И зависи за пореден път ще се повторя, кой как е разпределил силите си за финалните. Може би още две серии за тях. Сега и четири от състезателките са на тренажора. Най-опред виждате Ралица Колева във втори коридор, до нея унгарката Наги и Стамова в четвърти. Ганева също е на това упражнение. И Стамова, докато имаше аванс пред вече си конкурентки във втори и трети коридор, вече е застигната от унгарката Наги. Двете се изправят почти едновременно. Единствено Колева се още продължава да се мъчи с гребния тренажер, за да изпълни необходимия брой повторения. Седми коридор, Мария Ганева е на лоста. Анита Стамова показва тук добра кондиция още. Няма проблеми с лоста, перфектно изпълнение. Би казал най-добра от всичките в този компонент, но тук трябва комплексност. Сега виждате и съдията Илиан Димов да й дава вода. Надъхва я за битката. И започва с медицинската топка, която е много, много по-тежка вече от фиксираните 30 кг. Още по-трудно ще бъде в следващия рунд. Много е важна ролята и на съдиите, освен че следят стриктно да изпълняват упражненията. Повечето от тях надъхват много добре състезателките, дават им кураж, че могат и още. И именно затова след края на всеки комплекс се поздравяват състезател и съдия. Личен синхрон. Наги с няколко секунди пред Стамова.
Закъснява, ето виждате сега, все още една лоста Ралица Колева, поизостана тук малко от двете си съпернички. Явно е поизцедила по-голяма част от силите си, ще й трябва повече време да влезе. А пети и шести коридор, виждате, почти едновременно правят упражненията си на лоста Изабела Бобич и полекинята Блажиовска, която успя да настигне пак своята противничка. А тук е битката между Стамова и Наги за третата позиция. Виждате, унгарката се разгорещи. Няма никакво значение, че е по-мощна физически. А Стамова изглежда като манекенка. Бобич и Блажиовска са на медицинските топки. Много оспорване на преварата между двете. Тази седма серия при дамите RX. 3 минути до края на този комплекс. Изключително труден. Но и залога е голям. А видях, че Ралица Колева тук във втори коридор потърси медицинска помощ. Не знам, може би не се чувства добре. За съжаление, най-вероятно няма да може да продължи. Жалко наистина. Надяваме се да се върне отново в борбата. Дайте им подкрепа последните минути. Анита Стамова сега обаче изпреварва унгарката. Ето виждате, подкрепя от публиката, аплодисменти, отново ще почне да премята тази мъртва топка. Да, върна се Ралица Колева. Аплодисменти за момичето във втория коридор, тъй като получи медицинска помощ. Виждате каква неистова борба с топката. Прояви Анита Стамова и продължава към тренажера. Унгарката все още е на второто упражнение. И тя приключва обаче. Сяда сега до Стамова. Много оспорвана е тази битка за третата позиция тук. Малко повече от минута до края. Ще успее ли Стамова да запази третата позиция? Докато виждам пък вече лидерките Изабела Бобич и Юлия Блажиовска започват поредния си рунд. Ето ги двете, една до друга. А Блажиовска сега дори изпревари Бобич, слезе първа от колелото. Последна минута. Виждате тук рамо до рамо Наги срещу Стамова. До последно няма да е ясно. Докато Бобич сега е втора, изостава от Блажиовска, но ние продължаваме да следим битката за трето място. Анита Стамова се изправи първи и отива към лоста. Това е може би короната и дисциплина, с където ще дръпне малко пред Наги. Да, ето точно така. Публиката е подкрепя. Браво на Анита Стамова. Наги доста по-трудно извършва това упражнение. Виждате с каква лекота. Стамова се справя в четвърти коридори. Не издържа тук на темпото и Наги сега ще продължи. А Стамова вече е на медицинската топка, да. И със сигурност ще приключи трета в тази серия. Докато Бобич и Блажиовска са на почти едновременно приключка. Ето виждате, всички са на земята вече. Раздадени на Макс. Доколкото успях да видя, Блажиовска в последните секунди, може би с едно или две повторения, успя да изпревари Изабела Бобич. А адмирации за... Виждате сега на вашите екрани. Илиана Димов, съдята е до нея. В такова положение успя да се разпише. Ето това е Бобич. Анита Стамова успя да изпревари унгарката Наги в битката за третата позиция в тази седма серия. Много аплодисменти за всички участнички тук. Много е тежко. Наистина. А и времето става все по-горещо.